Здравейте, аз съм Фрелп и днес ще ви покажа как да си направите плаващи пясъци. За целта ще ви е нужен пясък, пясъчен камък, кофа с лава, пръст и фиданка и пажна. И за капана ще ви трябва чест. Ще издълбаете 6 надолу и 5 големина. Ето 1, 2, 3, 4, 5. И тук 5, тук 5 и тук 5. И го очиствате вътре. Е така. Съжалявам, но нещо... прави се. И почти съм го изчистил. И сме готови. И сега ще ви трябва лавата. Бройте от долу нагоре 3 квадратчета. И започвате да пускате лавата. Ако имате празно място в средата, значи ви се е получило. И аз имам ето, както виждате. След това ще ви трябва пръста. Слагате го точно върху лавата, не където сте поставили лавата. Ето така. Поставяте го. И сега е ред на фиданките. Слагате ги абсолютно всичките. Така, за да се запълни. И както виждате, сме готови. След това слагате пясъкът точно върху тях. Вижте как стои. Не пада пясъкът. Затова е плаващите пясъци. И така, слагате пясъкът. Сме готови, но не напълно. Слагате честа. Първо честа трябва да сложите, преди да направите ето това. Дълбайте 3 надолу и отваряте 2. След това удряте пръста, не фиданките, иначе всичко ще пропадне. Удряте пръста. Така. Трябва да ударите пръста. Тук малко сега ще погоря. Като виждате, аз удрям само пръста. Иначе ударите ли фиданките, всичко ще пропадне. Това е някакъв страшен бъг в Майнкрафт, който почти никой не го знае. И след това слагате паяжина.
Не трябва да слагате отгоре, иначе отново всичко ще попадне. Слагате ето тук. И сме готови. Трябва да го затворите с цялото. Така. И си слагате отново пясъчния камък. И си го закривате, сякаш нищо няма. И някой вече като рече да дойде тук. Уха, намерих чест. Я да видим какво има. О, не! Падам! Потъвам! И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало.